Пока! Днес се впускаме отново в шопинг, обаче в Тему. Не другаде, а в Тему. Бюджета отново е 200 лева и търсим възможно най-изчанчените и бавно развиващи неща, така че това се вписва идеално в тази схема. Но да, бюджет 200 лева, кое е това? Funny BBQ, принтер, Simple Christ Cross Kitchen, да. Аз имам престилка, която е най-добрата престилка, така че това да не чувам. Принтед, значи мога си купа пачка с $1 за 1 лев. Купувам. Funny Ugly Chest Graphic Print T-shirt Fashion Casual Short Sleeve Tee for Summer. 6 пъти XL. Купувам. Купувам. Гигантска цигара. Възглавница. Купувам. Funny $100 bill toilet paper. Toilet paper. Купувам. Изтривачка за обувки с гума. Не, аз си ги пера в пералнята. Дрегер ли бе? Преди да продължим с нашето пазаруване, искам да ви кажа за нещо много яко, което ще се състои на 16 юни. И това е Ardes Try Gaming Challenge, което се организира, разбира се, от Ardes и от Тротуара. Това е събитие, на което вие можете да дойдете абсолютно безплатно, входът ще е свободен и там ще може да се срещнете. Ето тук надолу, ако скромне малко по-надолу, може да видите, че може да се срещнете с мене, с Корка и с Чая. Ще има турнири. Ето тук имаме цялата програма, която ще се състои, част 1, част 2, къде, по какви зони, ще има и фензона, meet and greet, т.е. ще се видим, ще се снимаме и такива, всякакви такива други работи. И ето тук надолу също имаме награди за първо място, за второ, за трето, парични, непарични, мърчове, ще се раздават и ще се печелят всякакви неща. Къде ще се намира това? Локация София Тек Парк, зала Джон Атанасов, както казах, ето тук по-нагоре, ако отново се върнем, 16 юни, това е съвсем скоро, входът ще е свободен, така че може да дойдете и да се видим. Това ще ми е първото събитие, между другото, на което участвам от може би 3 години, 4, не знам, не помня кога беше последното, но беше отдавна, така че не съм участвал скоро в такива събития, но ето ни на. Ще има линк долу в описанието за точно за тази страница, където може по-подробно да разгледате и да видите точно какво се случва, но ето това ще бъдат основните игри, които ще се играят. На тях ще бъдат турнирите, така че имате време да се подготвите. Отново ето е програмата. Ще бъде мега яко. 16 юни, 10 часа, чакам ви в залата Джон Атанасов. Линк долу в описанието. Ото и знаеш, ще го тестваме. Дрегер за 9 лева. Купувам. Spider-Man Launcher Glove. А! Те това ми трябва. За 5 лева. Кому плащаш? Купувам. Male Enlargement Gel. Моля? Кое ще ми оголеми това, бе? Това е за лично ползване, отива в секция лично ползване. Лазерен меч! RGB Light Saber 7 color! Perfect cosplay той! Ама 50 лева, това е много скъпо, бе. Ай, между две зимо не е тъпо. Нож за 77 цента. Купувам. Eat Sleep Game Repeat. За 4 лева ли, бе? Free shipping for you. Купувам, айде, да видим. Това как неон за 4 лева, това ще е интересно. Simulation Boat Cup. Добре, купувам. Funny Bullet Shape Cup. Това е за шотовици. С куршум. Да гръмнем. Да гръмнем един шот, буквално. Mona Lisa with biceps. Fake Mustache. 3 лева, купувам. 3D VR Smart Virtual Reality Gaming Glasses Headset Phone 3D. Дали става за порно? Купувам. Ще разберем. Килимче с долар. Non-sleep use dollar ръг.
за 10 лева, купувам. Фъни очила, за 2 лева, купувам. Лъфи мусташ айброу, за 3 лева, купувам. Е, такива букуци идеални. А, така. Wine glass. Wine glass и сложили бира. Ева, не пия бира, че много пикай от нея. Old man mask. Купувам. Ship building block model assemble toy gift box. 14 лева. Ще стрим Титаник ли, бе? О, купувам. Меч. 2-in-1 long sword combine laser. Да. Добре, айде, айде. Един лазерен меч да бъде. Винаги съм искал такова, между другото. Ouija board. Ти уцеше, ще му взема такви талазъми. Storage box for melon seed. Плювалник ли, бе? Vertical punching bag. Това е за мен. Преди малко ми трябваше такова. 23 лева. А. О, ма то е... Той е на въздух, бе. Купвам. Дрангалка за гръб. Купвам. Добре, с тия толкова. Това е. Така. Правим преглед на печата. Какво сме избрали? Пачек из пари. Да. Гигантска цигара възглавница. Диско, диско. Туалетна хартия, пари, спайдермен, пущачка, дрегер, плешиво правачка, фалшив нож, гол за клозет, килим пари, това са очила, VR за да гледаме 3D порно, лазерен меч, кораб за строене, шапка, боксова круша, майко мила, това също не ми трябва, боулинг, това... не. Чешачка за гръб и неон за 4 лева, ако искам да видя дали ще става нещо от него, тоя неон. И тия тук са за лична употреба. Само напред на горе батенце. Така, отнени седмица и половина, даже две и половина да ни кажа. Но най-накрая стоката е тука. Ей, Ана. Излагаха ме, че щяла да дойде в един пакет, дойде в два и трябваше да изляза от вкъщи и да отида до една кутия, да отворя кутията и да ги взема оттам. Излязох от вкъщи! Никога повече не да пазарувам от Тимо, защото това е риск за моя живот. Така! Отваряме. Когато ги поръчах, значи ние ги избрахме, един час след това спрях стрима, тръгнах да ги поръчвам, и три от нещата ги нямаше вече. За един час. Но голяма част от тях са тука. Така че часа в момента е около 45 бона. Време е за пари. Анбоскинг! Анбоскинг! Първото от колекцията Тимо Букук Digital Bread Alcohol. Е, това нямаше как да дойде в по-подходящ момент. Дигитален тестър. О, окадар. След малко ще го тестваме обаче. Така. Следва, това е Титаник. Направи си сам. Все едно са го ритали, значи гледай как идва. Малко все едно са го били този кашон до тука. Нека им къв този Титаник. Анбоскинг. Леля, колко части има това. Добре, ме, явно ще редим Титаник. Ай, тук има някакво... Гледай, бе! Това е бомба! Има бомба! Виж, има жици! Бомба! Да, трябва да стане е това. С лего части. Е, с тия части. Титаник ще потъне, ще потъне за втори път заради теб. Никой няма потъне, аз съм инженерна мисъл се води в моята глава. Е, сега атакувам цето право в жици. Абе, колко е 7 по 7? Не, бе! Продължаваме нататък. Така. Сега. What are this? Luminous sword. Lingardio Leviosa. Ей, сега ще ви покажа меча си. Отивам взема едно пиене. А,
Не. Пак се свърза това, бе. Липса му штоинга. Тук липсва работата. Няма я пружината. Е, тук има пружина. От тази страна няма. Гледай сега, като сложиш батерията. И... Вярно, бе! Вярно, пише две! Опей, бе! Това не го спрем лампата, бе! Ей! Лъкни, бе! Ага, много як меч. Next! Не съм близвал. 2-3 бири макс. Има муштуци различни. Ле, тук това са 4-5 муштука да си имаш. Това не работи. Опа! Охма! Warm up! Wow! Аз като ти казвам, не съм близвал. Това не работи, бе. Или се щупи и превъртяхме буряча, или не работи. Как нула? Как нула, бе? Това ме дисреспектва, ма. Е, сега ще отим, ще ожулим три уиските, гледай какво става. Никога не си духал. Ми не. Ти духал ли си? Май писна. А! Аз съм пи... 0.01. Мога ли да пия още или е достатъчно? Сега, между другото да вметна една скоба. Аз лично не бих разчитал на китайски буклук за 5 лева да реши дали мога да карам или не. Лично аз дори и една бира съм пил, не карам. Така че... Нали, да вметна просто скоба. Ако мислите да разчитате на буклук за 5 лева, дали ще ви реши да или не, по-скоро не. Да вметна тая скоба. Така, следващата кутия. Т.е. кашон. Най-якото нещо, което да си купува някога. Вау! Даже имаш две топки, не една. Много ми харесва флагчето. Флагчето е такъв точно на място детайл. Продължаваме нататък. Кое е това, бе? Абе, знаеш какво трябваше да направя? Трябваше да отворя и да видя
какво съм поръчал и какво е дошло? Чакай. Грешната Мона Лиза с големите бицари. Това съм поръчал. Яко! Следващият продукт е това. Мисля. Добре, че имам запалка да го запаля. Само че няма бензин. Ако иска да го черпя на цигарка. Остава тук, бе. Следва! О май год, нож. Това е сайдер. Следва! Много е остър. Трябва да внимавате. Много сте тъпи, той не изпи. Това ще наръга Моня. Бъбрик. Такива ползват по филмите, да ги ръгат. 200 прободни рани. Садрал му игра краля. Наръган под лявата част от десният бъбрек. Изваден далак. Да. О май год. VR Shine Con. Virtual Reality Glasses. Я ще бъде силно бетон очила. Биби, топ, топ. Телефон, и какво да пусна на телефон? VR видео в YouTube има ли? Нямам търпение, ще се возя на Roller Coaster. Влак, демек. Йо, мен! Аз съм на влак! Аз съм на влак! Ай, чове, парапета! Ой, светна! Падам! Падам! Е, много лудо е! На влак? Се носи на влак? Чакай, трябва да промена работа. Абе, той на 360 работи, бе. Йо, мен. Аз мога да се върта на всяка. Кот, йо. Ти лут ли си? И на 300... Е, ти лут ли си, бе? Пада, вай, знае, бати, доброто. Добре, това ми хареса. Това е very nice. Така, продължаваме нататък. Каска! Не изглеза! Бах ти гадното! А не е лоша като идея. То трябва много да смуча, бе. Ти знаеш колко смукане е това. А не ми харесва. Очивата са по-хуй. Това нямам идея какво е. Какво е това, бе? А какво съм поръчал? Какво е той чува, бе? Абе аз какво... Каква е тази ръка, бе? Аз тук не мога да си заварим патката, как му ли ръката? Виж ми пръстчици! Ха-ха!
Тук има и някакъв конец. О, конец, какво го правя? Това сигурно ми е пайджината. Пайджина в остата. Глей. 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 Ще да се лепне. Искам да си взема шишето е оттам. Но ще да се лепне. Не стигна до вратата. Така. Положението е абсолютно извън контрол. Продължаваме нататък. О, не. Това знам кво е. Аз ще ми отива съм с гола глава, май. Взема се пострижем, да се отърдем най-накъде от коса. Чакай, ти не си готов, то ще става още по-скандално. Аз знам кво следва. Ако се чуете, да, имам и туалетна хартия с пари. Оу! Не. О, не! О, май гуднес! Гле, какво става? Истинско злато, майка! 24 карата! Не е добре положението. Положението започва да излиза абсолютно извън контрол. Извън контрол. О, не. Как може това да стане по-добре? Колко се радвам, че попитахте. Нещата е влизат извън контрол. Така, продължаваме нататък. Вау. Забавна чаша във форма на куршум. Аз не... На картинката са 4. Не знаех, че е само една. Ми не ми е много забавна тази чаша. Да гръмнем един шот. Това беше тъпо. През това не се ви... През това не се вижда, да знаете. Вижда се много бего. И пука. Абе, приличам на тия емоджитата, дето са с очилата. Не, бе, на какво приличам? На нещо приличам. Абе, май на нищо не приличам. Люлинския Пабло Ескобар. Къртим кеша. Кой не е опари? Кой не е опари? Кой не е опари? Какъв голям пъп има. И колко ми голям пъпа. А мен пъпа ви е тук.
мила. Гледай какво става тук. Значи искам само да видиш за какво стана въпрос. Гледай. Тук няма игла да хвърлиш, няма къде да падне. Някой чистеля, да, аз, ама не искам. Не искам да чистя. Това за какво е?